Здравей, Елки! Днес е 31 август 2024 година, денят на нашата сватба. Нямам търпение да дойдеш и да ме видиш колко съм хубава. Искам да ти кажа, че ти си най-добрият избор, който съм правила през целия си живот. Обичам те толкова много. Благодаря ти, че винаги си бил до мене, когато съм била най-лоша и непоносима. Благодаря ти, че те има и че никога не се отказваш от мен, въпреки всичко. Обичам те.